По-скоро вече ще му са Международния фолклорен фестивал, моя година е 19-ти по реда Международния фолклорен фестивал. Я обично гледам да избегнем да кажем кой ще биде гости. Пощо съм и днес и да може да някакъв измерно вземем за мутко, али те отново мога да кажем да по нещо сме се договорили, както би трябвало да бъде. Той бъде, че ме имат и гости из Турски, Италия, Уругвая, Мексика, Полски и Гръчки. Като кажем Уругвая, тук ще бъде само един пар, али е заиста интересантно да после толико година, после 19 година имамо и гости из Уругвая, до сега то нисме имали, така да верим, че имам представител, що най-бъде могу. Наравно, Международния фолклорен фестивал ще бъде удържан на Омленском стадиону. Улаз ще також бъде безплатен, како ще бъде прошле године, како ще си силно стави програми дома културе. И верим, че любители фолклора заиста уживат и тих 4 дана, колико трябва. Международния фолклорен фестивал.